Та го има точни лади, бе. Мало да се. Има там какво? Аз си взел. Его този нашия човек. Това опасно ще видим. Дали ще се спазариме да продаде тази качи. Но там не е хубаво снимаш. Значи оттук надолу там, къде се разговорите, продължавате надолу. Тук трябва да стане празник на вода, ама не бива. Ами, както е борда, баската е само бил и затворник или си беше така? Виж? Едно е такова, искам да си взема скоро време. И тая е същото. И си столче за мъглавата. Я си им фабрична. Ето такава искам да си взема. Дори да не е